Джек Странча. Здравейте хора, аз съм мистер Драган БГ и днес ще ви покажа как да си направите така мишката извън да снимате. Значи първо си отивате на където сте отворили, където ви е папката медиа, после рекорд images и тук отгоре ще ви има една, на мен ми е ето тук. Ето я, моята. След като я намерите, слагате се в някаква папка или се изкарвате на курсора, отивате тук, давате как това ви излиза. Пример, сложите някаква рандом ще се отвори, приложи. И ето сложи се такава, дате преглед, работен плод, отивате на където сте запълнили мишката, пътя, отвори, приложи, окей. И това беше урока, надявам се да ви е харесал. Чао!